Здравейте, драги зрители! Отново сте с мен, Димитър Бочев, и с моята редовна културно-политическа рубрика. И така, когато говорех преди няколко часа настоящото си встъпление с моя директор Илиан Василев, всъщност, откровенно казвам, той не ми е директор, а по-скоро приятел. Както знаем, от приятел не може да стане нито началник, нито подчинен, но да речем моя съавтор. Говорейки си по телефона, той ми каза: поздрави ме последния начин. С днем победа! Става дума за 9 май, ден, в който цяла революционно настроена Русия чества победата си във Втората световна война. Денят на победата в различните воювали държави се чества на различни дати и това си има своите причини, но не това е моята тема. Бързам да заявя онова, което казах и на Илиан, че тая дата за мен не е празник. Празник е, разбира се, победата над нацизма. Но когато победата над един деспотичен режим води до възраждането на друг деспотичен режим, след чието агресия половин Европа се оказа под суровата сянка на комунистическия тоталитаризъм, много основания ние, като българи, за празнуване нямаме. За Русия това е победа в Великата отечествена война. За мен тая война не е отечествена. Отечествена е наричаше партийната идеологическа пропаганда. Тая война е просто Втора световна война. Наричайки я отечествена, Кремъл цели да обсеби и победата над нацистска Германия, и тържеството си в последствие изцяло, т.е. да омаловажи участието на другите велики сили във войната, без които Съветският съюз просто нямаше да спечели тая гигантска битка. Сам Никита Хрущов признава, че ако не е била помощта на Съединените щати и на Великобритания, Съветският съюз щеше да загуби войната. Това е ясно като ден, колкото и да не го признава днешното кремълско ръководство. Отечествена е тази война не само за Русия, така погледнато, тя е отечествена и за Франция, и за Великобритания, и за Съединените щати, и за Канада, и за Норвегия, и за Дания, и за всички воювали по някакъв начин или чрез вътрешна партизанска съпротива, или чрез официално обявена война, участвали в битката. Ние нямаме никакво основание да я наричаме Велика отечествена война по съветски образец. Нека да си я наричат руснаците. Нека тя за нас бъде Втората световна война. Това отговаря по-подобаващо на историческата фактология. Тази война може да бъде и може да бъде интерпретирана като празник за държави като Франция, като Испания, като Португалия, като Дания, като Белгия, за всички онези страни, да не пропусна да кажа и Австрия, които благодарение на Втората световна война се демократизираха и тръгнаха по един нов градивен път. Съветската победа,
която не е само съветска, а е победа на съюзническите сили над нацизма, доведе в Съветския съюз до още по-жестока, още по-тоталитарна, още по-безпощадна комунистическа диктатура. Тя просто укрепи тоталитаризма. Наред с това, съветската победа въдвори тая невиждана в цялата хилядолетна история диктатура и народна земя и в цяла източна Европа. Така че източноевропейци няма защо да празнуват. В мемуарите си Солженицин казва дословно: само деспотите, само императорите имат нужда от победа. Народите имат нужда от загуба. От загуба на войната. Загубите на войната винаги са водили до разгрома, до краха на една или друга диктатура и до възцаряване на демокрация. Докато победите на тоталитарните, на деспотичните, на имперските държави, каквато беше и каквато е и до днес, несъмнено Русия, водят до нагнетяване на империализма, до изостряне на агресията, до стабилизиране на диктатурата. А това не е в интерес на народите. Така че след Втората световна война нашия народ е един от губещите. Разбира се, че царство България не беше образец на демократичност, но беше истински рай в сравнение с онова мракобесие, което въдвори Червената армия след нахлуването си в страната ни през септември 1944 година. Така че няма защо, няма какво да празнуваме ние българите на 9 май. По-добре е да помълчим и да направим една преоценка. Благодаря ви!